Здравейте, приятели! Искам да ви разкажа една ситуация от морето, която съм наблюдавал. Значи, постоянно казва, че любовта няма значение от годините, няма значение от килограмите, няма значение от икономическо състояние, което въобще не е така. Тя има значение от абсолютно всичко. Просто защото трябва да има известно напасване на хората. То е, да речеме, като съберете различни породи кучета, ако съберете бойно, ловно, компанийно куче, квартален помяр, овчарско, ги съберете, да си играят, то дет се вика, всеко ще има различни играе, едно няма да играе, едно ще нападне, едно ще му е скуче, едно ще, ако има да речеме такова коли, които са тези овчарските, ще каже, какво се занимавам с тия кучето, да търся некъде овце, всеки няма да стане група, да се каже, защото са различни. То при любовта е също, за да е при богат възрастен мъж с голям корем, да речеме, имаме два варианта. Или психично болна жена, наркотици, да се занимава с него, просто като някакво странно хоби с този балон да си играе, или белачка на банани. Няма, разберете, на планетата Земя няма, или поне да говорим за България, няма как да има трети вариант. Или психически проблеми, или белачка на банани. Аз това съм го виждал на морето. Вече възрастен човек, според мен, беше разведен. Личи му, че има доста пари, малко беше отпуснал корема, малко скучен, както казват в една песен, не стъпвай като слон, стъпваше си като слон човека. И с белачка на банани, такава личи, че има връзка, не е, да речеме, ден за ден, седмица за седмица, която речем между 25 и 30, но определено, деца казва, всеки месец е важен. Трябва да се реализира. Ако не роди, просто е абсолютна загуба, деца се мотава там. И тя вижда, че хората наблюдават, вижда, че някои дори я мразят. Вижда, че други си казват, добре готов съм да дам 20 лева само да ги видя как правят полов контакт тия. Представят си дори самият полов контакт. Тя го усеща как тези погледи се забиват в гърба й. Вместо да го мине на майтап, в един момент прави нещо, което не трябва да се прави. Ако имам зрители, да ви го кажа. Почва една театралност, която е прекопирана от другаде. Сега да ви го покажа. Той застава пред нея, тя са с пелени пръсти, така събира ръцете зад главата му, с едни хуи маникюри, абсолютно театрално, има едно облягане на него, той стои като снежен човек. Не мърда човека, той първо, че е възрастен, може да си го понаболява гърба, все пак леко пълен, скучно му е, бил е абитурен преди 1000 години, може би тогава е бил скучен, младостта му може би пак е бил дърво, деца вика, и се започва едни абсолютно копирани неща. Той полегнал човека на шезлонга, тя се качила отгоре. Това го правихме в училище, се казва. То не на шезлонги, на морето на Хавлии. Дайде като студент до някъде мога да става. То е смешно в един момент. Имаш чувство, че нещо като инвалид и не нещо като санитар се опитва да го събуди за нещо. То е трагедия да го погледнеш отстрани. И просто тази жена мисли, че като прекопира някакви неща от младите хора, като тя вече, като е леко се отдалечава от тях, защото една жена като мине 25 години, почва леко да се отдалечава. И то се получава отстрани ужасно. Да ви кажа, може би съм го казал в други клипове, никой не може да излъжи морето. Ако в живота ми ви има доста лъжи, лицемерие, сметки, селски, обикновени, софийски, каквито си искате сметки, оцелявания, интриги, не ходете на морето. Стойте си където сте, носете си тъмни очила, хубавите дрехи си носете, слизайте от колите, оставите бакшиш на сервитьорките, кимайте, говорете общи приказки, яще пици по пицариите, не ходете на море. Всичкото това, каквото и да сте си го надлюбили в живота, ще лъсне на морето за един ден. Особено наоколо, ако има по-наблюдателни хора, почти винаги има, по проста причина, че на морето не се случват много неща и хората гледат, Ако не си гледат телефоните, гледат какво става около тях. То гледат по плажа, не гледат самата вода, кой знае какво не става. Така че по-добре да бъдете естествени колкото можете и с някакъв хумор и емоции да го надскочите. Не си мислете, че с нещо фалшиво прекопиране ще се измъкнете. Благодаря ви.